Добро утро на всички. Да ви поздравя с новия съботен ден, в който някои се излежават до 11:30, други са станали към 7:30, пили за кафе, закусили се и отиват да поиграят малко тенис. Защото ако не играят тенис, ще ги набарат Денис и приятели. Така че желая ви една хубава игра да направим заедно и няма не искам. Но и нека го уточним това, да мога да се знае хубаво, че няма не искам в този спорт. И въобще в живота и в банкия на корта, просто дойдеш ли и играеш до откат. Значи до припадък, ако трябва, ще играеш до припадък, ще дойдат линейка, ще вземе, имам си хора, които се погрижат за това. Нали, каквото се е случило там, си остава там. А който не иска, има на Витоша горе едно местенце, което съвсем спокойно мога да го закараме, там да си го завържим и да му покажем как стават нещата. Така че, фащайте се, отивайте на корта и без много мрънканици. Значи мрънкането го оставете за Евровизия. Благодаря ви, беше ми изключително приятно.